Здрасти, Вики. Сега е 10 без 15, вече вероятно спиш. А вънка до сега, преди малко се чуваха такива некрамотевици, как се наричаха. Имаше заря. Чакай само да пусна лампите. Аз ходих малко да бягам. Да потичам край гребния канал. И се върнах и си взех малко сливи от пазара. Виж какви големи сини сливи. Че се опръсках. На хартийка. Това да се вършат. Добре, сега ще прочетем още някои от тези мъдри приказки. Само да видим колко е часа. Имаме до 10 часа горе-долу. Може би ще може да запишем тези приказки. Сега да видим докъде сме стигнали. Мълчаливка я минахме, яд и сега не ме е страх от кучета. Имало едно време момиче на име Неда. Тя живее в голям град и учила във втори клас близкото до дома и училище. Всяка сутрин, след като си измияла и закусала, сега сте малко по-добре. Всяка сутрин, след като се измила и закусила, тя целувала майка си и поемала към училище. Неда се страхувала много от бездомните кучета и се опитвала да прикрива страха си. Чакай само съм места, че не е удобно така. Как е удобничко. Но те били навсякъде, не да се страхува много от бездомните кучета и се опитвала да прикрива страха си. Но те били навсякъде и сутрин били най-озлобени. Събирали се в края на улицата, задъгала и лаяли по минувачите. А пътят ти за училище минавал точно там. Един ден Неда вървяла по тротуара, страхът ти си я изпълвал с всяка следваща стъпка. Други дни забавяла ход с надеждата, че някой ще я настигне и ще може да премине през страховитото място с компания. Но този път нямало никого. Неда продължила да забавя ход, докато накрая спряла. Още никой не се приближавал. Какво да прави? Колко пъти била минавала спритаен дъх, като че ли това щяло да спре кучетата да не е нападне. После няколко минути безполезно чакане, тя се ядосала. Защо все така ми се случва? Този миг чула топъл глас зад гърба си. Днес ще минеш край кучетата сама. Кой говори? Стреснала се Неда, защото не виждала никого край себе си. Погледни надолу, чула тя мекия глас отново. Неда погледнала към водилата си и какво да види? Пред нея стояло умалено човешко същество в гащеризон, наглед грозновато и дебело. Кой си ти? Ахнала Неда. Не виждаш ли, аз съм малката фея, която помага на хората. Но феи не съществуват. Съществуват и още как ти какво, не вярваш на очите си? Малко обидено попитала феята. Аз си мислех, че фея има само в приказките, промърморила Неда, която изобщо не си представила феите като грозни и дебели малки човечета. Добре, защо си тук, попитала? Защото видях, че те е страх от кучетата и реших да помогна, да не губи време. Феята политнала нагоре, като се приближила до лицето на Неда. Извадила малък фонтан от джоба на гащеризона си и напръскала с вода момичето. А сега ще можеш да минеш край кучетата без да се страхуваш. Но опитала се да възрази Неда, но феята извадила от джоба си друг фонтан, по-голям от самата нея. Добре, ще го направя. Момичето се запътило към ъгъла, където се разнасяла глъчката. Приближило се и спряло. Идва, подушвам миризмата на човек. Може да ме удари с камък. Ау, казало едно куче с червеникава козина. Неда слушала с притаен дъх. Трябва да я оплашим, за да я изгоним, обадило се сиво куче, което приличало на офицер. Ами, ако ни помне, прибавил мърляв пудел и бавно размахал опашка. Ще хване някой от нас и не ми се мисли, завило червеникаво куче. Неда се приближила и заразглеждала говорещите кучета с любопитство. Те ръмжели, но вместо да се оплаши, Неда се разсмяла. Аз си мислех, че сте страшни. Ей, сега ще те схускаме, изджавкало сивото куче. Чудно, и аз мислех да направя също с вас, озъбила се Неда така, както смятала, че ще изглежда най-страшна. Кучетата се свили и запристъпвали назад. Значи, мислила си тя, когато те се страхуват, лаят. Да бягаме, рекал с треперещ глас пуделът. Няма да ви сторя зло, пошегува се, побързала да каже Неда.
Кучетата се спогледали и приближили към Неда, за да я подушат. Тя ги погалила и се усмихнала ласкаво. А ние помислихме, че си страшен звяр, обадило си кучето с червеникава козина, което още изглеждало подозрително. И аз ви мисля за такива, отвърнала Неда. Повече няма да се страхувам от вас и вие не се страхувайте от мен. Ако искате, можем да станем приятели. Преди да изрече последните си думи, отново се появила дебелата фея. Набързо напръскала с един от фонтаните си и изчезнала. След миг Неда вече чувала само скимтенето на кучетата. Те се усмихвали около краката и когато тръгнала, я изпратили чак до училището. От този ден нататък Неда често играла с кучетата, но решила да запази случилото се в тайна, защото кой би повярвал, че история с дебела грозна фея и говорещи кучета. Да, интересна историка. Колко става? Може би за още една такава кратичка. Госпожа на Халници. Имало едно време майка и дъщеря. Майка и дъщеря и Мария. Не щеш ли? Мария се разболява и кашляла няколко дни. Майка е решила да я заведе на лекар. Отправили се към поликлиниката. Слънцето греело, като току-що изпечена баница. Мълчуганите играли навън. Когато майката и дъщерята минали край група деца, които скачали от един бордюр, Мария си примолила. Мамо, искам да играя тук, моля те. Не може, миличка, трябва да идем на лекар, опитала се да придума майка й. И все така става, не може ли да днъж да направя каквото си аз искам? Не днес, хайде да вървим. Стигнали до поликлиниката и влезли вътре, приближили се до кабинета. Още отдалеч видели много хора. Наредили се и зачакали. Минутите се точили бавно, толкова бавно, че една минута се струвала като час. Мамо, кога ще ни дойде редът? Въздъхнала Мария след известно време. Има още трима пред нас и влизаме, отвърнала майката. Мамо, защо чакаме тук? Защото всеки има ред. Ето виж, който е дошъл пръв, минава пръв, който е дошъл втори, минава втори. От към входната врата на чакалната се появила висока жена с много грим, която тракаше топчета. Придружава още по-високият и мъж, който притичвал след нея като куче. Тя изпреварила опашката и застанала отпред с изправена глава. Хората се озъртали и почесвали. Никой не смел да й продума, но една стара жена рекла: извинете, трябва да се наредите отзад. Изпод червилото се чул писклив глас. Да, аз имам час, така ще мина пред вас. Чул се мърморене от към края на опашката в дъното на коридора. Никой не желал да бъде приведен, тъй като всички чакали от няколко часа. Ние също имаме часове, отвърнала възрастната дама. Да, но моите за 4 часа си играе точно толкова. Моите за 3,5 и какво от това? Не ви ли е срам да пререждате деца и стари хора? Ядосала се възрастната жена. Мърморенето от към опашката се усилило. Чуваш ли ги, скъпи? Няма ли да кажеш нещо? Изкричала гримираната, но мъжът ти не отговорил. Тогава вратата на кабинета се отворила, високата жена изблъскала хората и влязла вътре. Лекарката вдигнала рамене, уверила чакащите, че бързо ще свърши с нейния преглед. После вратата се затворила и възмутената тълпа засумтяла отново. Мария се обърнала към майка си. Мамо, ти нали каза, че който е дошъл пръв, влиза пръв, а който е втори, влиза втори. Тогава защо жената мина пред нас? Майката се зачудила как да отговори на детето си. Не искала да излезе, все едно го е измамила и се е досила, защото знаела колко Мария иска да е навън. Помислила си и рекла: защото това са госпожа Нахалница и господин Нахалник. Често успяват да си свършат работата, но пък никога не са спокойни. Мамо, защо тогава ги лекуват? Защото са болни от страшна болест. Нарича се нахалство, отвърнала майката и се усмихнала. В този миг госпожа Нахалница излязла от кабинета и си запроправила път сред тълпата. От различни места чувала подмятания на хората. Не ги е срам, диваци. Когато минала край Мария, момичето извикала: мамо, виж, госпожа Нахалница минава. Майката е направила знак с пръст да мълчи, но било късно. Хората в чекалнята се разсмели, а после някой изръкопляскал. След секунда всички ръкопляскали. Лицето на госпожата почервеняло като разрязана диня. Тя се затичала, спънала се на прага на входната врата и се стопорила на пода. Мъжът я повдигнала, а тя вместо да се изтупа от прахта изревала: аз имах час. Хората се разсмели още по-силно. Очакването пред кабинета се изкъсило, без да забележат. Това са двете истории в това филмче. Те, както забелязваш, са доста поучителни. Имаме още малко време, но пък да не свършим. Аз няма да може сега да я запишем. В друго филмче ще я запишем. Тези наистина са много поучителни, много мъдри приказки. Както ти казах, написани са от Диана Петрова за деца и родители. Приказките на Диана Петрова са широк прозорец, разтворен
пред погледа на детето и семейството. Те са едновременно път за спасение, първи житейски уроци и балсам за душата. Поучителни и изпълнени с мъдрост, те отвеждат деца и родители в шарен приказен свят, който всеки читател или слушател намира своята истина, много прозрение и много усмивки. Истински дълбоки, написани с много любов и топлота, приказките на Диана разхождат децата сред цветните приключения на съвременния свят. Някои от приказките имат изключително силно терапевтично действие. Това го казва Теодора Танева, психолог. А пък Ивелина Стаменова, фундация Сиивена, казва: приказките са близки до детското светоусещане и най-вече носят поука, което ги прави не само интересни за децата, но и полезни за нас, възрастните, стремежа ни да предадем опит и познание на детската душа. А Ива Бонева, изпълнителен директор на Центъра за приобщаващо образование, казва: книгата е интересна, вълшебна, топла и добра. Кара и деца и възрастни да се замислят. И всяка следваща приказка е все по-обличаща. Това е за това. Спираме сега с това филмче. Може би ще направя още едно сега с другите приказки. Хайде, чао, чао.